Опа, другарю генерал. Не съм ти никакъв другар, бе. Аз съм домоуправителя. Бирника. Така кажи де. Идвам за таксата вход. Не си плащал от 4 месеца. 4 месеца. Значи не си бил рекорда на ВИК. На тях им врътнах кранчето някъде около Коледа. Не ме интересува това. Искам си таксата. Я да наминеш в събота. Тогава съм свободен. Ама на село... Колко още да те чакам? Колкото ти ще смениш бравата на външната врата. Имам идея, полковник. Що не сложиш и камери на входа да вдигнеш още малко, па някоя таксичка за мазата дай. Нещо излъжи за ремонт на покрива. Аз ли да те уча сега? Не съм се замислил за това. Свикай дом, съвета и ще направим схемата. Правим го. Другари и другарки, пардон, мили съседи, съокооператори, днес с сержанта решихме единодушно, т.е. колектива реши, вдигаме таксите за входа, слагаме камери и правим ремонт на покрива. Ама това е кожодерство. Да бе, притрябвало ми е камери. Аз съм с айфон. Чакайте, не бързайте. Разбира се, вие може и да не плащате всичко това, защото аз като ваш защитник се противопоставих на това решение. Казах твърдо «не» на този тормоз. И за това свикахме тази среща, приятели. Пълни глупости. Кой му вярва на тоя? Да свалим майора домоуправител веднъж завинаги и да вземем парите от касата. Не му вярвайте. Той измисли тази схема. Долу домоуправителят! Долу домоуправителят! Долу домоуправителят! Познайте кого избраха за нов домоуправител и кой ще държи ключа от касата. Абе същински Робин Худ. Сега всички сме доволни. Без полковника, разбира се.